Здравейте, драги зрители! Искам да ви прочета "Никой даром не дава". Вчера бях при личния лекар в поликлиниката. Свърших и слязох на двора да чакам да ме приберат от дома. Видях жена с инвалидна количка до нея, седяща на една пейка. Помолих и седнах. Извиних се и запитах удобна ли е количката, защото и аз се нуждая от количка за помощ при ходене. Заприказвахме се. Паднала жената преди време, но сега от дома ходила без количката. Навън с нея е било по-лесно да ходи. Тогава аз си казах, че ако може без нея да не я ползва, за по-добре, но тя настоя, че така е било по-лесно. Тогава аз си казах пак, че не бива, защото ще се подгърбави. Тя настоя, че върви права. Аз понякога ползвам бастун. Виждам, че ме задължава да изкривявам тялото си и гръбначния стълб. При нея е същото, но тя не го вижда. Всъщност вижда се, но не се е замисляла за това. Обясних и количката ти дава помощ на краката, но ти обещава болка в гръбнака. Ама как така? Направи показ. Видно беше, малко се навежда, че количката е висока, но самата тя потвърди, че ако е по-висока, ще се чувства по-малко сигурна в краката си. Така е и все пак се съгласи, че макар и малко върви наведена. И накрая й казах: госпожо, излиза, че и количката даром помощ не дава. Купена е с пари, но тези пари са дадени на продавача, а на нея нищо. И тя иска да й се заплати за помощта. В случая дава помощ, но този, който получава помощта, плаща с болки в гърба. Или никой нищо даром не дава. И този гръбначен стълб, изкривен вече, не се изправя както е бил. Никога, обречен си на болки за винаги. Най-добре не искай помощ. Помощ е, ако е за малко, но за повече се заплаща. Повече не е равно на помощ. Струва пари. Това беше, драги зрители.